Добър вечер, драги зрители на Национална телевизия СКАТ. Здравейте, приятели на Здравословно. Днес сме 18 септември, понеделник. Предаването е директно. След малко ще отворя ефирните телефони за разговор в ефир. Преди това обаче в нашата рубрика Академия Здравословно ще ви кажа няколко интересни и изключително важни неща. Днес ще говорим за аневризмите. Какво представляват те, какви видове са, каква симптоматика има, диагностика, профилактика, разбира се, и лечение. Няма да се задълбаваме много, за да може да се кажат повече неща. Аневризмите по принцип представляват абнормено, ненормално разширение в даден участък на артериален съд. Нека да видим първия слайд. Най-често аневризмите се срещат в областта на коремната аорта, както тук е показано, и мозъчните артерии. И двете локализации, и в частта, коремната част на аортата, и в мозъчните съдове, са свързани с голям риск от смъртен изход. Защото, знаете, в аортата, лявата камера изпраща огромно количество кръв, което ако тук тази аневризма рупторира, т.е. се пробие в даден момент, ще се излее в корема голямо количество кръв, което е жизнено, което застрашава живота и буквално за няколко минути се получава екзитус. Същото се отнася и за мозъчните артерии. Колкото са по-големи, толкова по-голям е кръвоизлива и толкова по-голяма опасността от смъртен изход. Има едно подразделение на разширението на аортата и на другите съдове под форма на аневризма, но най-често това се случва в областта на аортата, когато освен разширение се получава разслояване, вътрешно разслояване на съдовата стена. Този термин носи названието дисекация на аневризмата. Той е свързан с остра болка зад гърдите, с рязко изпотяване, с отмаляване. Наподобява много на исхемичната болка, но е много по-драматична. Разслояването на аортната стена, където влиза между отделните слоеве на съда, влиза голямо количество кръв. За да стане ясно, нека да видим структурата на един артериален съд. Какво представлява? Ето, най-вътрешната обвивка, тази, която граничи с протичането на кръвта, се казва ендотел. Следващия пласт, това е туника интима. Така е латинското название. Следващия пласт, където има мускулни влаканца, които определят еластичността на артериалния съд, се нарича туника медия. Много е важно да се знае, че именно тук са гладкомускулните влакна. Защото някои лекарства действат точно на това, както е при хипертонията, отпускат ги и по този начин се да се разширява. И туника адвентиция, която е външния слой. Ето и напречния срез. Значи медията, ендотела, медията, туника медия с гладкомускулните влакна и адвентицията, външния слой. Още един ракурс, по друг начин представен. Ето го ендотела. Това е най-финната тъкан, уважаеми зрители, в човешки организъм. Най-финната тъкан, най-финните клетки. Това е ендотела, туника ендотелио. След това следва
туника медия с гладкомускулните влакна и след това отвън съда обвит от туника адвентиция. Между тези пластове, между ендотела, туника медия и адвентицията, има много финни слизести мембрани. Много финни слива, които се казват вътрешни еластични мембрани. Това е структурата на един артериален съд, докато това е структурата на един венозен съд. При венозния съд слоевете са подобни, само че средния слой, туника медия, където са гладкомускулните влакна, е много по-слаб, много по-фин. Тоест, мускулни влакна, гладкомускулни влакна в венозния съд има много по-малко, отколкото в артериалния съд. И затова еластичността на артериите е от изключителна важност. Когато се загуби тази еластичност, артериите стават като тръби, твърди, както е при атеросклерозата, и тогава започва покачване на кръвното налягане. Така, колко вида аневризми има? Най-общо те се делят на три вида. Саксиформени, вретеновидни и аневризма, която руптурира. Освен това, те биват истински и лъжливи. Истински са, когато обхващат трите слоя, както обясних, ендотела, медията и адвентицията, и лъжливи, когато само един или два слоя, при разслоение на аортата. Кои са основните причини за възникване на аневризми? Една от основните причини е генетичния момент. Има родове, има цели поколения родове при някои при някои фамилии, при които има слабост на съдовата стена. Поради това, че гените, които определят здравината на определените слоева в съдовата стена, са увредени. Това е ендогенната причина, която е вътре в организма. Ние не можем да се намесим. Но има екзогенни причини, които произхождат от стила на живот, които предопределят възникването на аневризмите. На първо място това е атеросклерозата. Знаете, към атеросклерозата можем да променим стила на живот и да предпазим организма от ранно възникване на атеросклероза. Втория момент, това е високото кръвно налягане. Хипертонията. Третия момент, това е захарния диабет, който също предразполага към образуване на аневризми в артериалните съдове. Един друг момент, това е хроничното възпаление при някои болести, каквото е, например, сифилиса, луеса. При него се уврежда съдовата стена и възникват аневризми. Както и при някои вирусни инфекции, които възпаляват артериалната стена и може да възникне инфекция. Най-често обаче, освен атеросклерозата и хипертонията като основни рискови фактори, се появяват аневризми без да има така очебийна причина и без да има някакъв особен, много голям по значимост рисков фактор. И затова при тези случаи най-често ние се съмняваме именно в генетичния код на съответния човек, генома му и носителството на такива гени, които определят
здравината на съдовата стена. Най-общо рисковите фактори са хора над 55 години, мъжки пол, високо кръвно налягане, както казах преди малко, с атеросклероза. Забележете от поведенческите рискови фактори тютюнопушенето. Тютюнопушенето е голям риск също. И наследствени фактори. Има заболявания наследствени, които са свързани с по-честа поява на аневризми, какъвто е синдрома на Марфан. Това е слабост на съединителната тъкан. Знаете синдрома на Марфан. Това са високи момчета, обикновено при мъже. Високи хора с издължени крайници, астенични, с плоски кости, с липса на белези, на вирилност. Те, при тези хора е на лице съдови изменения, миокарда също е променен, клапния апарат също не е в ред. Така че съдовата стена, именно при синдрома на Марфан, което е едно генетично заболяване, е много по-слаба. Наличие на роднини от първа линия с аневризма. Ето това дава основание, това ни дава основание на лекарите да така да определим, че генетичният код, наследствената информация е изключително важна. Какви са симптомите? Обикновено началото аневризмата протича безсимптомно. Когато обаче има аневризма в гръдната част на аортата и коремната, може да се появи болка в областта на гърдите отпред пареща или в гърба между плешките, както миналия път показах при исхимична болест, при исхимична болка. Гръдната болка е обикновено първия симптом при десекация на аортното, при разслояване на аневризмата. Много хора обясняват и така е определят като разкъсваща болка в гърдите. Наблюдава се участен пулс, изпотяване, участено дишане, замайване и шок. Когато в коремната област, както е тук, и с тази големина, много специфично е когато болния легне по гръб, пулсираща подотина в корема. Има ли такава пулсираща подотина в корема? Непременно препоръчвам да се направи ехография, след малко ще стане на въпрос за диагностиката на аневризмите, за да не се изпусне. Тази пулсираща, това пулсиране в областта на корема може да се дължи и на други неща. Но тъй като пулсиращата аневризма в областта на аортата, коремната част на аортата, граничи с опасност на живота, е свързана с висока опасност за живота, затова непременно трябва да се направи диагностика и да се уточни дали такава е на лице. Усещане за ситус след минимален прием на храна, много специфично е това, тъй като има подпиране, допир и просто болния няма желание да поема по-голямо количество храна. Гадене, повръщане също е много специфично. Въпреки, че тези симптоми не са специфични за аневризмата. Как се поставя диагнозата? Диагнозата се поставя с съвременната диагноза, е с образната диагностика. На първо място, коремна, когато се касае за пулсации в корема. На първо място, ултразвуково изследване. Обязателно. Това е първото и най-лесно провеждане на образна диагностика. Ултразвук. Ултразвук, ако апаратът е качествен, с висока резолюция, може веднага да установи, че съдът е разширен, особено аортата. Аортография или артериография с контрастна материя, тогава и с ултразвук,
също може да се установи. Когато има контраст, още по-хубаво може да се види. Компютърна томография, скенер, особено с контрастна материя, както казвам, и ядрено-магнитен резонанс. Тези четири метода са средство на избор. Но на първо място ултразвуковото изследване, защото то е най-лесно, най-евтино и може веднага да покаже какво е състоянието на болния. Какво е лечението? Лечението е предимно оперативно. С външна операция открита, когато става въпрос за голяма аневризма в аортата, протезиране и изключване по този начин, премахване на тази част на аортата, която е разширена, когато говорим за аневризма на аортата. Когато става въпрос за по-малка аневризма, примерно на мозъчен съд, все повече навлиза ендоваскуларното лечение, катетаризацията и запълването на аневризмата с телена мрежичка, която просто изолира тази аневризма от кръвообращението, постепенно вътре тромбозира тази кръв, която остава, тя се изолира от съда и повече кръв не навлиза в тази аневризма и не предизвиква, намалява риска от рупториране, тъй като вече тази аневризма е запълнена с тази специална мрежа. Това са нови методи, които се използват вече рутинно и в България. Така че ендоваскуларното лечение все повече навлиза като средство за избор, особено за мозъчно-съдовите аневризми. Особено за мозъчно-съдовите аневризми. Това трябва да се знае, но обикновено, когато все пак аневризмата е в аортата, голяма, тогава за предпочитане да се пристъпи към открита операция и премахване на този участък, който е разширен. Ето както е тук. И свързване с протезиране, с протеза на двата здрави края. Профилактиката. Профилактиката е свързана предимно с профилактика на основните причини. Атеросклерозата, хипертонията, възпалителните, ендоваскуларните възпалителни заболявания, контрола на кръвното налягане, спиране на тютюнопушенето. Имайте предвид, че много голям риск за аневризмите, ако тя вече е възникнала, е ексцесивното голямо количество консумация на алкохол. Особено концентрати. Така че хора, които имат аневризми и високо кръвно налягане, и ако е диагностицирана такава аневризма, трябва да спрат алкохола и цигарите задължително. И да провеждат системен контрол. Ако тази аневризма тръгне да нараства, непременно трябва да се пристъпи към по-агресивен подход в лечението. Но сега стратегията е такава, че даже и да е малка аневризмата, особено в мозъчни съдове или някъде другаде, се пристъпва към ендоваскуларно катетаризиране и това, което ви казах, показах преди малко, запълване на тази аневризма със специална материя, която изолира, дайте още веднъж да погледнем, да покажем, която изолира аневризмата от кръвообращението и по този начин се заздравява съда и се намалява до минимум риска от рупториране на тази аневризма. С тези няколко думи завършваме нашата рубрика. Сега отваряме фирните телефони за въпроси към мен, не само по отношение на аневризмите,
но въобще и общи. Имайте предвид, че това е много голям проблем, тъй като хипертонията, диабета, атеросклерозата, с промяната на начина на хранене, на стила на живот, все повече и повече стават с по-голяма честота сред човешката популация, особено в индустриалните страни, а аневризмите също, за съжаление, стават все по-чести и по-чести. Затова си позволих да ви изнеса една кратка лекция по отношение на този значим медицински проблем. И така, сега слушам първия зрител. Вие сте. Слушам ви. Добър вечер, доктор Диан. Добър вечер, здравейте. Обаждам се от село Черна, област Добрич. Черна, добре. Да. Добрич. Искам да попитам за една моя комшийка. Така. От 15 дена има силно главозамайване. Така. Лежа в Добричката болница 5 дена. Върна се без подобрение. Uh-huh. И интересува ме на какво се дължи това главозамайване. Най-често се дължи на вертебробазиларен синдром, който е свързан с атеросклерозата на мозъчните съдове. Тоест, едно влошаване на кръвообращението в мозък. Най-общо. Но може да се дължи на много други неща, включително... Ами на скенер е гледана. Да. Докторе, на скенер е гледана. Така. И казаха, че нищо я няма. На епикризата я четахме, казва, нищо няма. Скенера така показва. А какво е гледано на, на скенера? Какво точно е гледано? Ами главата е гледана, главата. Не, то се гледат определени структури на скенера, не главата. Главата е много общо. Главата е всичкото това нещо. На скенера се гледа определени части на мозъка, хипофизната, епифизната жлеза, разбирате ли? Хемисферите, малкия мозък, определени структури, хипоталамус и така нататък. Не може да се каже така с лека ръка, нищо и няма. Най-малкото... Годишна епикризата, я четахме, няма нищо. Колко годишна е тя? 50. 50 годишна. Ми, тя е относително млад човек, така че... Добре, препоръчвам при това положение, вместо да се тръгва с тежка така гвардия и тежко въоръжение като образна диагностика, нека първо да се направи доплер, ехография на сънните артерии. Ако те в някаква степен са запушени, най-вероятно става въпрос за мозъчна атеросклероза. И от тук идва това главозамайване. Този световъртеж вероятно има. Той може да се дължи, разбира се, и на увреждане на вестибуларния апарат. Трябва да се уточни дали е централен или периферен този синдром. Е, това е първото, което трябва да бъде направено. Между другото, искам да кажа, че в следващия брой на списание Здравословно, което ще излезе на 10 октомври, мисля, всеки втори вторник на месеца, знаете, излиза, по-подробно ще има така материали по отношение на аневризмите и на кардиостимулацията. Включително ще има и едно много интересно интервю с доктор Йовев. Това е един от най- големите специалисти по ресинхронизация на ритъмните нарушения. А пък утре също има подобна статия в вестника, знаете, във вторник. Всеки вторник той излиза. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Добър вечер, доктор Деров. Добър вечер. Добър вечер. Исках само нещо да ви попитам. Преди около две седмици от Гложене се обаждаме в Врачанско. На 55 години съм. Преди около две седмици се получи една болка в гърдите. Така. Малко ме постресна това нещо и се подложих на коронарография. Така. Той е вторник, дето мина ми правиха. Казаха, че всичко е чисто. Сърце, съдове, нямаше нужда от стендове, няма нужда от нищо. И се оказа, че всичко е добре. Продължавам да пия лекарство, но продължава да има тая лека болка в гърдите. Колко годишен сте? 55. Къде е точно болката? Ами някъде, да, по средата на гърдите, не е на... Да, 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 точно с, така. С какъв точно, характер да. Е болката? Тежест, опресия, натискане или пареща?
Не е параща. Не е параща, леко притискане, не ме задушава. Нямам изпотявания, нямам тия неща, но просто продължава леко притискаща. Притисняваме. Някакви рискови фактори имате ли? Моля? Някакви рискове имате ли? Рискови фактори, които са, могат да са рискови фактори за атероскл... Хипертония, не. Имате ли високо кръвно налягане? Ами, хипертония, пие хапчета за високо кръвно налягане, от но кога? Повече от 140, просто е регулирано. Така, имайте предвид, че при повишаване на кръвното налягане може да получите такъв натиск тук, такава опресия се казва. Да. Така че, без да имате структурни промени. Първо това. Второ, при много рязко понижаване на кръвното, много амбициозно лечение, също може да получите такова изменение. Затова тук има истролъка на лекаря, как да ви изпише терапията. Така, диабет имате ли? Второ. Тип 2. А, значи и диабет имате. Тип 2, така се води, така ми казаха. Така. Пушили ли сте? Не пуша от 30 години, не пия, не пуша тия неща. Така, наднормено тегло имате ли? Ами, да, горе-долу, да. Значи имате рискови фактори. Хубаво е, че са ви направили коронарография, въпреки, че преди да се пристъпи към правене на коронарография, трябва да се направят и други неща, защото коронарографията е скъпо изследване. И по този начин, когато няма обективни така критерии за правене на коронарография, се изразходват пари от Националната здравноосигурителна каса. Разбирате ли? Алгоритъмът диагностичния на евентуална коронаросклероза е като съображение коронарографията като последно изследване. Те бързат обаче да направят кардиолозите, интервенционалистите особено, защото клиничната пътека е по-скъпа и ще вземат повече пари от касата. Ето това е. Но за вас е добре, че сте го направили, въпреки че при правенето на коронарография също има минимален риск. Особено ако този, който ви я прави, не е добре обучен. Има риск от дефибрилация, от включително и сърдечен арест. Така че с лека ръка не трябва да се правят коронарографии за щяло и нещяло. Това искам да ви кажа. Ще продължите, изследвайте си холестерола. Ако холестерола е повишен, вие имате кръвно налягане, което го лекувате, имате диабет, значи имате тройната комбинация, атерогенна, имате и наднормено тегло, което е свързано вече с наистина възникване на... Но е хубаво, че артериите са чисти. При положение, че са чисти, няма непосредствен риск от сърдечен инцидент. Сега правим кратка рекламна пауза и продължаваме. Здравейте отново! Понеделник, 18 септември сме. Преди малко говорихме за аневризмите. Искам да ви покажа още нещо и да кажа нещо важно във връзка с лечението. Нека да видим този слайд, колеги. Когато аортата, аневризмата в коремната част на аортата или на гръдната част на аортата нарасне до 5 см, тогава задължително се пристъпва към оперативно лечение. Същото се отнася и за мозъчно-съдовите аневризми, само че не 5 см, а когато те са нараснат на 2 см, 2 см и половина. Най-добре е, когато бъде регистрирана аневризмата, независимо каква големина е, особено когато става въпрос за мозъчно-съдови аневризми и, разбира се, аневризма в коремната част на аортата, да се пристъпи към лечение, незабавно лечение. Повтарям, при мозъчно-съдовите аневризми вече се практикува ендоваскуларния подход с запълване на аневризмата посредством катетър и специален уред, който се влиза през кръвоносен съд и се влиза вътре без отворена операция. А когато аортната аневризма е над 5 см, се пристъпва, има и ендоваскуларни начини, но най-сигурният начин, разбира се, е класическия, отворена операция с екстракорпорално кръвообращение за известно време и прекъсване и премахване на тази разширена част на аортата.
Така, продължаваме с зрителските въпроси. Слушам следващия зрител. Вие сте. Слушам ви. Слушам ви. Ало. Да, да, кажете. Добър вечер, доктор Деянов, обаждам се от Монтана. От една година имам пулсация в лявата страна на корема срещу ПП и горе към слънчевия сплит. Нощта ме събужда някъде към 3 часа с силно лумкане, се едно е сърцето. 3 см ми е увеличена коремната аорта и никакво лечение не предприемам. Какво ще ми кажете? Значи наблюдение, явно имате разширение на аортата там. Това, което вие може да направите, е да контролирате кръвното налягане, ако имате такова. Тоест лечението трябва да е такова, че да поддържа кръвното налягане в референтни стойности. Най-добре максимум около 130 при вашето състояние. Максимум казвам, ако колкото е по-ниско, по-добре, примерно 120 ще е още по-добре. Ако имате захарен диабет, лечение на диабета. Ако имате затластяване постепенно, нали, понижаване на килограмите, ако имате други рискови фактори, поведенчески, пиене, пушене, всичко това трябва да го премахнете. И контрол най-много на 6 месеца ехографски контрол, за да се види дали това задебеляване и това разширение се задълбочава. Ако се стационира, позиционира се в това състояние, което е, с премахване на рисковите фактори, вие на практика ще имате по-голяма гаранция, че не може да стане някакъв голям инцидент. Най-важното е да знаете, че не трябва да дигате тежести и да има силно напъване, каквото и да е било то, каквото и да е, от какъвто и характер да е това напъване. При дигане на тежести, при обстипация и така нататък. Имайте го предвид, защото тогава налягането в аортата се увеличава много. Особено при вдигане на тежести, дали ако решите нещо така в бързината на живота да вземете, да повдигнете нещо тежко или имате една хронична обстипация, тогава също трябва да вземете мерки да пасажа на червата да е редовен. И контрол. Контрол на рисковите фактори и контрол на разширението, ехографски контрол на разширението на аортата. Редовно. Ако при следващото изследване се установи, че вашата аорта вече не е 3, а 4 см, 5, тогава ви препоръчвам да се консултирате с съдови хирурзи и да се пристъпи към радикално лечение. Следващия зрител. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Професор Деянов, искам да ви задам един въпрос. Може ли да ми кажете нещо, какво представлява коремна жаба? Има ли такава болест? Не. Гръдна жаба има. Коремна жаба не. Нещо да ми кажете тогава за нея. Гръдната жаба също е лаическо понятие. Това е стенокардията. Това е атеросклероза на коронарните артерии. Исхемична болест на сърцето. Следващия зрител. И болковия синдром. Това е гръдна жаба, все едно хората са оприличавали, все едно има нещо, което ги стяга в гърдите. Някаква едно време, нали? То затова е влязло като лаическо понятие, като жаба, като нещо, което седи в гърдите и им пречи да дишат, защото всъщност, когато човек има запушване на коронарните артерии, страда и дихателния процес. Въпреки, че в случая не е засегната трахеята и бронхите, но знаете, кардиопулмоналната система е едно цяло. Следващия зрител. Слушам ви. Добър вечер, професор Диана. Добър вечер. Стана около 3 години нещо като направо за мен е като феноменално. Не мога да се обърна на дясната страна, да заспа, веднага се получават киселини. Mm-hmm. Докато не мине 12 часа, 0-0, нали? То него време не мога да се обърна на дясната страна. Какво може да се
получава, от какво може да е това нещо? Имате проблем с стомашно-червения тракт, най-вероятно имате хиатална херния, т.е. отвор в диафрагмата, и като се обърнете стомаха, при тая позиция преминава още по-дълбоко в медиастинума, в гръдния кош, получавате тези киселини и така нататък. Ако имате хиатална херния, трябва да се обсъди с оперативна намеса, за да се затвори този отвор. И тогава ще изчезнат тези оплаквания. Ако отворът е по-малък и вие не искате да се подлагате на операция, тогава трябва да се лекувате и преди всичко с инхибитори на протонова помпа, потискане на повишената киселинност. Непременно трябва да се лекува това нещо, защото ако продължат периодите на повишена киселинност, епителът, клетките на долната част на хранопровода ще се промени, така наречения Баретов хранопровод, поради системното навлизане на киселини в този участък, където епителът на хранопровода не е пригоден да посреща такава висока киселинност, тези клетки постепенно ще почнат да се променят и в един момент могат да се изродат и да се премине към рак на хранопровода. Така че трябва да се лекува системното повишаване на киселинността. Има ли човек киселини редовно, трябва да се лекува, а не да допуска да продължава това феномен. Независимо от каква причина, дали има язва, гастрит, дали има Баретов хранопровод, дали има хиатална херния, трябва да се лекува повишената киселинност. Иначе може да се стигне да се направят големи поразии. Следващия зрител. Слушам ви. О, намалете телевизора, вие прослушвате. Така. Изключвайте телефоните, защото ги блокирвате. Ето сега господина си беше оставил телефона включен. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Говорете. Да, добър вечер. Намалете звука на телевизора. Да, изключила съм. Да, добре. Сега да. Изключила съм. Аз също имам пулсация от много време в коремната област и два или три пъти съм си правила по този повод коремна ехография. Винаги са ми казвали, че нямам разширение на аортата, но тази пулсация от какъв характер може да вероятно, бъде става? Вероятно е неврогенен при по емоционални жени, по, как да кажа, по-лабилни като психика, може да се получи едно участяване на пулса с едно чувство на пулсация тук в слънчевия сплит и да. Получаване на такава пулсация. Затова казах, че не винаги това е свързано с аневризма на аортата. Но обязателно трябва да се уточни дали не се касае за аневризма. Защото ако е аневризма, опасно за живота. А ако е такава пулсация безобидна, в резултат на повишена емоционалност, по-голяма лабилност и така нататък, от чисто неврогенен характер, тогава не е опасно за живота. Разбирате ли? Затова трябва винаги да се уточни диагностично. Следващия зрител. Слушам ви. Изключвайте телефоните. Ще изчакаме малко. Слушам ви. Добър вечер, професор Диана. Добър вечер. Имам един въпрос към вас. Имам много трудно затруднение с дишането. Ни наляво, ни надясно, ни на гръб. Какво трябва да направя? Ами трябва да отидете на лекар и да се уточни какво точно всъщност имате. Дали сърцето е болно, дали с белия дроб не сте добре. Разбирате ли?
Ми имам, чувствам някакво стягане около сърдечната област. Да, колко годишна сте, госпожо, вие? Карам 60. Вие сте млада, обязателно, особено ако имате наднормено тегло, при лягане диафрагмата се качва нагоре и притиска още повече дробовете и сърцето. И тогава, особено когато човек е по гръб, още повече се затруднява дишането. Моя съвет е да отидете и да направите един качествен кардиологичен преглед. И кардиолога ще ви каже какво е състоянието. Започнете от сърцето. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Имам един проблем. Да, кажете. Откъде се обаждате първо? Първо обаждам се от Плевен. От Плевен, добре. Имам проблем с простата. Така. Моля? Да. Отил съм на много лекари, целия Плевен, изпитал ми лекарства и няма управия. Какъв е проблема? Хиперплазия? Проблема е, че ставам... Нощно време да пикаете? Да. Често ставате? Колко пъти ставате? 4-5 пъти. Ами, значи много особено сутрин. Ехографски. Уточнена ли е колко голема на простатата? Колко сантиметра? Не мога да ви кажа, обаче е уточнена, ама нямам в момента къде да го видя. Значи, господине, затворете и слушайте, затворете телефона. Твърде вероятно вашата простата да е много оголемена. Трябва да се направи ехографско изследване, да се види колко оголемена. Ако е над 5-6 см, 7, тя притиска уретрата и затова вие ставате, притиска и пикочния мехур и вие имате позиви чести за уриниране, като отидете не можете да се изпикаете. Това значи увеличена простата, притиска и долната стена на пикочния мехур и уретрата. Второ, непременно трябва да направите PCA изследването. Простат специфичен антиген. Ако този PCA е увеличен и вие продължите с лекарства да се лекувате само, след 1-2 месеца отново направете PCA. Ако той продължава да се увеличава, ви препоръчвам да обсъдите с уролозите някакво по-радикално лечение, оперативно. Явно няма само с хапчета да минете. Но това ще го кажат уролозите. Аз само ви казвам какво е вашето състояние. PCA непременно. Ако се увеличава, това не е винаги свързано с рак, опасност с рак, а обикновено жлезата, когато се увеличава, се покачва и тази стойност на PCA. Трябва да е до 3. Примерно над 50-60 години, айде допустимо е до 4. Следващия зрител. Може би последен. Слушам ви. Слушам ви, говорете. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер, госпожо. Господин Яно. Ще говорите ли? Чувам друг глас. Извинете, от вас за първи път чух, че този, който има болен Хашимото, се чувства много, винаги му е студено. Mm-hmm. Да. Само от вас съм го чула това нещо. В началото на Хашимото, когато има хиперактивност на щитовидната жлеза, даже може и да му е много топло. След това обаче, когато отпада функцията на щитовидната жлеза, болните имат чувство на студ. Това е вярно и почват да пълнеят, защото метаболизма се забавя. Аз искам да кажа, че започваме отново инициатива за посещение на населени места с наш екип, където ще извършваме прегледи на коремни органи, на щитовидна жлеза, за остеопороза,
за рак на гърдата, така че обръщам се към кметове на малки населени места, общински съветници. Ние във вестника и разписанието сме писали какви са условията. Ще дойдем при вас, при хората и ще направим изследване, което те никога не са правили в живота си, и то на една изключително благоприятна минимална цена, от която всички ще са доволни. Това го правим заради хората. Така че имайте го предвид. И ако вие се организирате, условието е поне 20 души обаче да има организирани, защото не можем да дойдем само за 1-2 души, цял екип с апаратура и така нататък. Това е свързано и с път, с свободно време, от нашата почивка. Така че искаме да има по-голяма активност. С това приключваме за днес. Утре ще бъдем на нефрологична вълна. Ще можете да се консултирате с специалист по бъбречни заболявания. А сега ви поздравявам с един музикален поздрав, който вие познавате много добре. Желая ви приятна вечер и утре ще бъдем отново заедно в 6:30. Всичко добро! Аз съм твоя доктор.